Здравейте, пътешественици! Днес ще се разходим в източните Родопи. Граничното село Кирково сме си наели хотел за 3 дни. От тук започва нашето приключение по следите на миналото. Близо до село Фотиново се припичат тези каменни творения, наподобяващи водни костенурки. По повърхността на скалата могат да се разграничат общо 7 на брой коруби. Никой не може да ме убеди, че тези структури не са дело на човешка ръка. Тези скулптури, тези костенурки са част от един огромен скален комплекс в района на село Бенковски и село Фотиново. Според някои, това са били жертвеници, върху които се гадаело за бъдещето. Те са били изваяни от нечия ръка през 4-то хилядолетие преди Христа. Мястото излъчва невероятна енергия. Просто усещаме в цялото си тяло. Наистина уникално. Според една хипотеза, тези каменни светилища са оставени от първата цивилизация в света, съществувала много преди траките. Високо в небето над село Подкова се извисява минарето на дървената джамия, известна като джамията на 7-те моми. Храмът е издигнат през 1428 година и е построена изцяло от дърва, от дървен материал и с дървени пирони, като се е разчитало на сглобки, на ули. Тя всъщност е сглобена като конструктор Лего. Подобни дървени конструкции на джамии откриваме в Иран и в Турция, най-вече в Анадола, като най-старата подобна дървена джамия, построена някога, е от 12 век и се намира в Турция. Има една много интересна легенда, свързана с 7-те девойки, които изпратили техните годеници на война и те не се върнали. Момичетата толкова страдали, били много нещастни и решили да продадат зестрата си и с тези пари построили джамия за една нощ. И когато джамията на сутринта била готова, девойките изчезнали. В двора на джамията са 7-те символични гроба на тези момичета. В двора при гробищата има лечебни камъни и скална провиралка. Гласче, гласче, оправи се час по-скоро. Вероятно е за крака. Това е за главоболие. Башка яси. Имам мигрена, дано ми помогне. Не казват колко време обаче трябва така да съдя.
Сигурно за кръст. Сигурно. Ма трябва в еналган да. Връща ми се гласа. Чувствам се по-добре. Имам глас. Не знам кой от тези 4 камъка ми помогна. Поне вече да се чува гласа ми, защото нямах никакъв. Изпих няколко ледени глътки в жегите. Дълго обикаляме в полето край село Бенковски, в търсене на хилядолетната скална гробница, известна като Дупчения камък. От векове местните хора я използват като провиралка. Този дупчен камък ми извади душата. Та в интернет, та във всякакви форуми, къде ли не, защото го няма на Google Map. Може би от час и нещо обикаляме наоколо, питаме хора. Ето, дори тук има движение. Не развалим цялото. Помолихме една женица от село Бенковски да дойде с нас и тя ни придружи до това място. Направо, като отиваш там, стотинки слагай. Чули? Оттам стотинките не взимат. И дрехи слагат, ама. Дрехи слагат децата. Вие чували ли сте за човек, който се излекувал от това? Не съм, ама децата чувах. Аха. Децата, да. Какво, например, шарка? Шарка, да, шарка. Гробницата е била ограбена още в древността. Куполът е пробит допълнително и така се образувало провирало. Хората вярват в неговата лековита сила и често идват тук, за да търсят лек за болките си. Идеята каква е? Да минеш 3 пъти от различни места по тази стълба нагоре, за да се излекуваш от болешките си. Понеже оня ден си ударих много лошо крака и сега куцам, надявам се да ми мине. На около 1 километър от село Бенковски попадаме на още едно творение, но то е изваяно не от човешка ръка, а от слънцето и вятъра. Ето ни пред каменната гъба, това е една от атракциите в района. Всъщност тази каменна гъба е част от един голям тракийски култов комплекс, който е съставен от поредица от ниши, от скални пещери, от гробници, от жертвеници. Мястото, за жалост, не е много добре проучено от археолозите и има всякакви теории за него, но една от тях е, че този целият район, защото става дума тук включително и за скалния комплекс с костенурките, които бяхме, целият район е всъщност част от една огромна култова площадка, наречена от археолозите Каменния град. Село Шумнатица, едно от най-старите в околията. Погледнете какъв мост, казват, че от римско време. Това е едно от романтичните местенца в района на село Кирково и една от най-новите туристически атракции, защото от кмета разбираме, че през последните 3-4 години са почнали да идват туристи и тук. И не случайно. Селото е запазило своя облик някогашен и дори вече са реставрирани някои обекти, аз ще ви ги покажа. Помолих кмета на Шумнатица да ни покаже воденицата. Единствената стара действаща воденица в България. Горе пада вода, задвижва долу едно колело и с това нещо се повдига и тръгва да върти. И мели. Тя и сега функционира, но водата е малко в реката. Тук с това се регулира от тук от това. Колко зърна да пада.
Зърната всъщност тук падат от това, след което това се върти, мели го и през тези лулуци всъщност пада тук смеленото зърно. Тук е пада водата, върти това нещо и задвижва камъка горе. А то в момента не го върти, защото е слаба струята. Да. Воденицата дядо ми работи във воденицата, денонощно работеше в воденицата, всеки си мелеше зърно, няма какво да се еде. Царевичен хляб меле се, жилада, моята майка, събират, мелят брашното от жилъка, тука и хлябче си направят да едат. Ами че той по-вкусен е бил сигурно. Вкусен, ама вземи хапни ти да видиш какво драскане има надолу, за какво говориме. Как ще е хубаво? Няма да е хубаво, как ще е хубаво. Толкова да обичам стари изоставени места, но никой не ме разбира. Всички ми се чудят какво намираш в тези съборетини. Аз намирам някаква особена красота. Едно усещане за непреходност, което ме докосва много дълбоко. В района на Кирково има около 7 каменни моста, огънати като слънчеви дъги над ручеи и по-големи реки. Този мост е в покрайнините на село Кирково. Мястото е доста скрито. В района на село Кирково има много приятни хотелчета и къщи за гости. Ето как приключи ваканцията ни в източните Родопи. Земя изтъкана от загадки, красиви пейзажи и незабравими емоции.